Здравейте, Илиян Стоянов, записваме квалификация БФПА първа, категория Advanced мъже. Казвам взимане штанга 20 кг, 15 кг плейтове от двете страни, жълти. Имаме разстояние над 2 метра до старта. Сега не мога да обърна обаче камерата. Не знам, не ми да обърна камерата. Как му ще гледам часовника? Нищо, ай на 30, да мога го синхронизираме. Ама... Виждаме всичко. Чули? Да, стой тук. Да, стоя. На 30, да не чакаме само. Да. Всъщност на 20. Да. Четири. Едно. Колко значи? 10. Гледаш ли го? Не. Имаш 5. 3, 2, 1. Чакай. Оставя се топа, не спре с ръце. Точно минута или 55 секунди. Бавно или не бързай. Минае 30. Ти вече си горих стата.
Иляне, 15. Десет. Колко стача? Иляне, колко стача? 11. Иляне, 2. 1. Почвай. Остави да се топа щангата, не спирай, изгори се. Нищо, ще се местиш малко. Една минута, Иляне. Колко стача? 11? Защото сега е 20, да? Остават 20 секунди остават. Дина, пробай 10. Иляне, 10 секунди. 5 за Илян. 3, 2, 1, дай. Скачай нагоре. Браво. Скачай. Браво. Четиридесет. Имаш време, една възможност, две, давай. Браво, да. Минута. Запомни, младен. Три секунди. Двайсет секунди, Иляне. Ще изчакам. Минута и 30. Ще изчакам 2 минути. Маля минута и 30. Минута и 30. Минута и 30. Да мога точно да се спокойно. 10 бройки може да направиш. Иляне, готов. 3, 2, 1. Айде последен рун, айде. Качайте нагоре. После Макс. Макс Нач. Краката. Скачай! Дина много се разтяга и тогава влизай. Скачай! Давай. Няма влизам, няма сила. Давай. Супер сте и двамата, давайте. Добре, Иляне. Той
Давай. 8, мина още 2, има време. Имаш време! Разтеглете ги, дайте бързо, имате 50 секунди. Три секунди. След това закрем 140. 20 секунди. Той влизане закрем 140. Изправяте проблем. 10. Знае колко значи на последни два рунда? 20. И двата. Така, времето тече, изчакайте, стойте си долу. Започват. Андерсон, ако искаш малко да дръпнем. Айде. Да дръпнем малко ски. Айде, 55. Торе, смъквам 10 кила и излитам. Смъквам 10 кила и излитам. На приказки е много лесница. На приказки. Заради две петици, рок, опит на 60 кг. Както се, 60 пара според мен, не е колко се. Дъж? Добре, видя се. Дай да закопчаля. Трябва да закопчеш задължително. Да, той е леко за да кажа. Не, или така колко е щанга? Те направиха изкара направиха как много полици. С какво? Аха. Стоян беше с 105 кг. Кой да? Минава каза ли какво? Той беше сега на отборното с Шаланова в отбор. Пистал банк. Не го помня кой беше. Той е техничен. Стана. Плодив. Виждаш се, да? Сложих още 2,5, 65 кг. Витушата отбор. Те бяха Почи. Шаланова. Той е пиян. 3 минути си минаха. Ай, точно, тръгна. Половината изтича. 3,5. Тя ти е лекова, много е сетиш. Махнах 5 и 2,5, сложих 10 опит на 70 кг.
Вижда се, 3 минути остават. Нали казва, дигни главата нагоре, мощно през краката, скачай! Това беше, сера го, готово е. Готово е. Седи на земята и почуй. Не бе, трябва. 2 минути и половина. Да. Не се подпира на штангата, да не си хвалят. Стоише е най-високия значи. Женски. За тебе хляб. Где да бъдеш? Има 2 минути. Хубаво е за сили нагоре. Готова е, Велина. Няма скорост от тази отзад. Разтърси краката, Нина. Тя не ги ползва рамене. Силно нагоре. Лактите хубаво нагоре и рязко нагоре. Тогава не хубаво трябва да влезеш. Браво, вижда се. 30 секунди. Това беше опит на 73 кг. Май не го. Сега ще го покажа. Опит на 73. Чакай да слушам. 30 секунди. 30. Влезеш, ще Ставай. Гласувай по-добре. Мощна. Айде да покажем. Показваме штангата. Ето е същата штанга, 200 кг. Имаме 1,5, 10 и 15 зени от другата страна. Свалям ги. Щипка. 1,5. Десет килограма. И жълтата 15-ка. И от другата страна по същия начин имаме 1,5, 10 и щипка.